ти извади пистолет. Да. Дай го пригазя. Чай. Да ти го уби на място. Може? Господине! Я, чики, ела до мене. Е, така. На паркинга отбий. Отбийте колата, моля. ЛСПД. Чай, че тази патрука е много бърза. Я гаси сега. Гасите, мигачи, че ма бесят само. Буркани. Аз знам, че съм бъркани, викам му мигачи, защото ме бесят това. Оле, виж каква е регистрационен номер кол на таксито. Кол 0112. Какво правиш? Како я си дай номера? What? Той не го очаквах вече. Како, дай си номера. Документи за проверка, моля. Ще дам после. Дай си номера първо. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Как Трябва да сте? видя. Пишиш ли? Нищо. Крада номера на полицайката. Сериозно? Не виждаш ли? Пишеш ли? Не мога, че. 24, Те. 65, А, 30, тя полицайката май ми е позната. 1. Едно. Да. Те ли? 088-925-3610. Ето си номер. Аз нищо не чух. Голфа заслужава ли си? Моля? Грешен на мен. Аре, бе. Моля. Ей, полицайки, давате ли да пуша пред трепелта? Може? Окей. Може. Давате ли да пуша пред себе? Ако искаш, идвай. Идвам, аз ще запалена. Нещо питам за голфа обаче. Какво, мой мак? Нещо за голфа. Какво? Нещо ме попитахте за голфа. Заслужава ли си, попитах? Ами, Бърз ли? за парите ти заслужава 8 и нещо. Да, знам, че Общо с туненко, не за към 10 нещо. Мгм. Ама не е много бърз, 160-170. Аха. Секунда, че отивам да Окей, сега за един човек. Така да е. Леко! Опа! Жив ли си? Майната ти. Жив ли си? Жив ли си? Господи. Какво сте? Не това вече. Господи. Опа! Чакайте да го... Аз ще го правя. Можете?